Какво ми се искаше да знам? 2025 не е просто поредната година за България. Тя е повратна точка. През 2025 години България променя из основи системата си за социално подпомагане. Правителството обвързва помощите с активното търсене на работа. Защо ли? За да намали дългосрочната зависимост и да стимулира икономическото включване. Кой е засегнат? Над 350 000 домакинства разчитат на социални помощи. Представете си ромски общности, самотни родители, хора с увреждания и пенсионери над 65 години. Могат ли те наистина да се включат в работната сила или ще останат забравени? Предстоящи предизвикателства. Нуждаем се от силна инфраструктура, бюра по труда, достъпен транспорт и координация с общините. Много малки градове нямат реални възможности за работа. Без програми за обучение, тези нови правила може да направят помощите недостъпни. Възможни сценарии. Оптимистичен. Повече участие, по-малко бедност. Песимистичен. Уязвимите групи изпадат от системата, увеличавайки социалното напрежение. Реалистичен. Някои се адаптират. Профилът на нуждаещите се променя. По-малко възрастни хора, повече рискови младежи. Тази реформа е тест за цялата система за подкрепа. За успех са ни нужни реалистични оценки на ситуацията, ясни критерии и силна администрация. В противен случай рискуваме да задълбочим социалното неравенство.